Здравейте на всички любители на фолклора! Имам удоволствието да ви поканя на 8 септември на Национален събор на власите, който ще се проведе в град Созопол и то на най-престижната сцена на амфитеатъра. Началото е 19:30. Аз, Петя Панева и моите колеги ще бъдем там за всички вас, за да направим една красива концертна разходка из България и да пеем и свирим за всички гости и жители на Созопол. Здравейте, приятели, почитатели на хубавата музика! На 8 септември в град Созопол в амфитеатъра ще се състои събор на всички власи и родари на територията на България. Очакваме ви! На 8 септември 2024 година в град Созопол, амфитеатър, ще ви очакваме с моите колеги от Панаги Груп, Гергана Черната перла, Митко Денев с неговата прекрасна половинка Петя Панева. Организира го Българското сдружение на българските власи и родари в България. Така че ще ви очакваме, защото ще има и ефирна телевизия, ще има и още представители от Сърбия, от Гърция и много други изненади. За да разберете кои сме ни власите и родарите в България, чуме ви, приятели, заповядайте отново на 8 септември 2024 година в град Созопол, амфитеатъра. Здравейте, скъпи приятели! Така, искам да направя и да отправя една специална покана 2024 година. 8 септември на амфитеатъра, град Созопол. Там ще се състои събора влашкия за всички родари, власи и родари по света. Заповядайте, ще има много изненади. Аз, моята скромна личност, Гергана Черната перла, ще бъда там. Много мои колеги. Веселба до зори, както се казва по български. Така че не пропускайте да сте всички там. Хей, родари, власи, купанари, елате на Созопол, сатомари, на събора да се съберем и от нашата моря да едем. Песни, танци до зори, закачки, приказки за всички власи и родари да творим. Тук при нас елате ви, мили братя и сестри. На Созопол града Мари, са приемной тот слудари. Тоата луме са не вяза, шипаной са не пръстяза. 8 септември 2024 среща 19:30. Айде, посуй, шимари са мънкам.